Добър ден, дами и господа! Казвам се Наталия Петкова и благодаря, че сте тук. Днес имам честа да представя важни житейски проблеми, които не засягат пряко нас. Но ако не реагираме на тях като граждани, един ден тази пасивност може да ни държи будни. Няма да разказвам подробно за тези проблеми, а ще ви ги представя като реклама. Да, като реклама. Когато стане дума за реклама, всички си представяме как отново някой ще ни продава нещо. Но рекламата, която ще ви представя, не продава стоки или услуги. Тя също продава, но продава нещо различно. Продава надежда. Надежда за всички. Рекламата, която продава надежда, се нарича социална реклама. Тя, също като търговската реклама, има една цел – да предизвика действия. Затова за нея също важат думите на Дейвид Огилви. Рекламният бизнес оправдава съществуването си тогава, когато се използва като инструмент в полза на интересите на обществото, защото е твърде мощен като инструмент, за да бъде използван единствено за комерциални цели. Социалната реклама се стреми да образова и мотивира аудиторията, да я потикне да приеме, промени или изостави определени практики, нагласи и поведения, да допринесе за благотворителност и да открие човека в нас. За да го направи обаче, трябва да убеди аудиторията, че този проблем съществува, че той е там и няма да изчезне от само себе си. Социалната реклама понякога борави с най-трудните теми. Трудно е да признаем, че между здрави и щастливи деца има и деца, които са по-различни, само защото са с дефицити. Изумени сме да видим снимки или клип на деца с нанесени синини и травми, не от някой бандит, а от собствените им родители. Или снимки на жени, преживели насилие. Да, трудно е да се говори за това. Неприятно е понякога за гледане. Но няма как да разберем за тези неща, ако с показването им не се представи нуждата от гражданска съвест. Снимките сами за себе си не говорят, ако не бъдат представени с онова послание, което те жегва, ей тук, вътре в душата и не ти дава мира. Най-човешка роля имат социалните реклами, които са част от кампании. Например, кампаниите срещу насилието на животни или тестването им за различни козметични или медицински продукти. Обикновено тези послания са част от големи кампании, като тези, например. Социалните реклами също имат превентивна цел. Нека да сравним двете послания, които ни информират за превенцията срещу СПИН. За мен лично второто послание, всеки път, когато си лягаш с някого, ти си лягаш с неговото минало, е много по-ефективно и би предизвикало реакция по отношение на превенция. Въздейства ли ви това послание? Прави ли ви по-отговорни? В този контекст е и посланието да не говорим докато шофираме. Ако то е представено по този начин, ние не бихме му обърнали внимание, тъй като то не би ни въздействало. Но ако видим този образ, то със сигурност повече няма да говорим докато шофираме. Надписите на всяка цигарена кутия, пушенето преди сериозно на вас и на другите около вас, нямат такова въздействие върху пушачите, както образът в тази социална реклама. Тя разчита повече на нашата суетност, отколкото на загрижеността за здравето ни. Социалните реклами също се стремят да формират гражданско съзнание относно културата ни.
Това е и представеното тук послание. Надежда продават и социалните реклами като част от благотворителни кампании. И какво по-хубаво от това? Да подариш надежда. Уважаеми дами и господа, наша е отговорността да разчитаме правилно посланията от социалните реклами. Независимо от това какви проблеми решават или какъв ефект търсят, социалните реклами са обединени от едно нещо. Те съществуват в името на надеждата за промяна. Дали тя ще се случи обаче, зависи от теб. Благодаря за вниманието.